Здравейте на всички! Аз съм Любослав и ще ви покажа как да Subway Surf или всякакви други игри. И сега първо изтеглите Subway Surf. Инсталира се и чакайте докато се логото. Мачай, че не за телефона. Сега отивате в Google, не в Google магазин, Google. Пишете Lucky Pack. Айде, що така забива е? Първото и ето го Lucky Pacture. И download. Тегли. Не ви трябва. После Subway Surf, като ви се изтегли, влизате Lucky Pacture. То ви зарежда. Натискате Subway Surf. Отвори меню с кръпки. Създаване на модификация АПК. Или беше така? И сглобяне на арк за... това третото натискате. Нищо не пипате тук. Сглобяване и чакате. И аз ще паузирам клипа докато стане. И сега ще ви се появи отиди до файла или OK. Натиснете ето това. Отиди до файла. Натиснете на Subway Surf. Да инсталирай. И искате ли да инсталирате това приложение? Да инсталирате. Инсталирате пак. И ще чакам малко време, защото моят телефон много бързо игрите. Ето. И излизате веднага от тук. И отивате в Subway Surf. Трябваше да се излиза май. Отивате тук пак в Lucky Pacture и да натискате отваряне. И ви се зарежда вече това всичкото. И ви зареждай. Не! Най-накрая да почне.
И много ми е рекорда и вижте сега какво става. То тук ще ви показва как да игра, какво да правя първото. Браво. Как се дай? Ай, готов ли съм? Събираме парите, умираме. Най-големия рекорд, дали? Това ще си го такова после. Остави. Вижте сега. Имаме 5 ключи и 16 пари. Тук нямаме нищо. Нито скейтборди. Нито скейтборди. Нито нищо. Отидете в шоп. Отидете на парата. Виждате тук 47 стотинки. Нищо да ви взима. И за колко пари му? Отивате пак. Отивате пак. Отивате пак. И пак. И пак. И постоянно го правите. Да имате 1 милион пари. Да, само 10 000 пари. Окей. Чакай. Вижте, тук нищо не натискате, нищо. И окей. И вече стават много пари. Идете на ключетата. От 5 ключета 655. Нищо да натискате. Окей. Е така. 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 И вие не плащате тези стотинки. То самия Лъки Пакчър си ги плаща. И готово. Дай, поне стана 1000. Не 10 000 ключета. Ето, 10 000 ключета. И почва да си купувате какво искате. Бум! Бум! Вау, колко е леко! Ще го служа за мен. Той е бум, купувате го. Бум, купувате. Бум, всички си купувате, отпитате, каквото си искате. За някои игри, които са с интернет, не става хака. Не знам защо, но не става. Опитах на интернет, например, по Mother Strike. И само бях 101 лева. И като излезна. Аз исках да имам всичко оръжие, но като излезна вчера, на 1 лева. Така всичките. Какво става? От 1 милион неща. Нещо е, искам си не. На човечето, си го отключвам после тази
ги разсъдите. Вие сте спечели това и ще го правите по-готин и по-готино. И това е най-лесно, как вижте бойстър. Има как ме занимава с клика, онлайн игрите няма да става хака. Опитвал съм. Пауза. И пускам клипа, всички си ги купих. Ето, всички скейтборди. Всичко е добре. И почвам сега да играя. Вижте какво става. Сега какво става. Да мое така си играе. Изплащате с ключецата. Поддалца краста. Плащате с ключенцата, колкото си искате. Моя рекорд е 50-то място. Как 50-то място? Аз сега излизам от интернета и като стигна ето. Ела се откажа. Ще го стигна 1 милион ключета си да купа. Еми, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. И чао!